то нашата култура, нашата традиция се съхранила и дошла от древните времена. Червен Великден и зелен Гергьовден. Тези слова отразяват съдържанието на празника, събуждането и оживяването на природата. Най-голямо място и значение на празника имат курбан, общата трапеза и специалните обредни лягове, които са съхранили най-много в нашето село. И в такова количество, мисля, че няма нито едно друго село по Бесарабия. И ние тук се събрахме днес пак да си погрешим, ние сега доклади да послушаме, да възродим този празник в такой мащаб, който е бил при нашите дядови и при нашите баби. Се являва ушерката, хляб с обед, направен от бръд на ябълки и с верлига на средата, където символизира кирпиката на ущерка и с черно количество агнеца, защото черното количество всегда се явява щастливо. Мария Драндафилова направи прекрасен трамвай, който се являва празничен ляг за Свети Георгий и за всичките другите празнични мероприятия в нашето село. Искам да кажа сразу, защото няма буряк и няма най-хубава хазяйка да пече най-хубавите лягове. Защото може би лягове да не са получи, но гергьовските лягове имали специални символи, където передавали желанието на хората посредством знаков на ляговете. На Дентова Валентина, прекрасна пекарка, дето се занимава сега с закваска и символизирала на той хубавица, значи 4 перекръстени пръта символизират християнската вяра и на средата святенци, дето бабите казали то Вергинка, защото Вергана и Вергина били на този ден тоже именинници, тоже жената имала късмет да се празнува своите именини. Четвърти ляв, той Архангел Михаил, едно лявче, за которото много мислим и которото веки въобще забравено за толкова употребление. Но то обязательно лявче с дупка, когато се слага чаша и при този ляв се рязан шоколяд и мъжете, когато сядат рядом на стола, вземат си по еднокучен ляв, топит си чашата с виното и издавате. Аз мисля, че този ляв бе с дух такой поминален ляв и так и не синя си споменавала за своите хора, които не са с тях за столов и таким образом вообще българите били силно предани на своите предки, силно уважавани тяхната памет.